Българското дружество по офталмология е създадено през 1927 година от академик Константин Пашев, бележит офталмолог, познат с така наречените пашевизми. Какво ни дойде от Америка? Focal infection. Нека не забравяме, че това е времето, когато очните операции се извършват обикновено с просто око или диоптрични очила. Въпреки това, още от тогава, в офталмологията вече се прилага принципа на интегрираната грижа, при която офталмологът се интересува от патология. Като френски възпитаник, професор Пашев обръща особено внимание на социалната офталмология. Типично в негов стил, сменя термина с обществена и без да се замисля редактира собствената си книга, вече отпечатана. За целия си професионален път, академик Пашев е автор на повече от 500 публикации. Един от основните принципи на професора, който се спазва в специалността и до днес, е доброто обучение на студенти и специализанти. Академик Пашев е любимец на своите ученици през цялата си кариера. През миналия век офталмологията изживява три прехода, но винаги е насочена към въвеждане на нови методи и възможности за обучение извън пределите на България. Своето достойно място в историята през 50-те и 60-те години заемат професор Иван Василев, който е председател на Българското дружество по офталмология от 1962 година, и професор Стоимен Дъбов, който заема неговото място през 76-та година. Той в края на своя професионален път решава да дари 12 пенсии с лихвите, за да бъде учредена награда за млад офталмолог. И днес наградата се връчва от членове на неговото семейство, като конкурса се провежда от доцент Борислав Дъбов. През следващите години председатели на Българското дружество по офталмология са професор Цветан Марков, доцент Тошо Митов, доктор Илиан Шандурков и професор Ива Петкова. Безспорно едно от най-ярките имена в българската офталмология е професор Никола Константинов, новатор, атрактивен учител и любим лекар на много все още радващи се на своето зрение пациенти. Следва плеяда от хабилитирани преподаватели, всеки оставил своята следа в българската офталмология. Професор Буков, професор Филипов, доцент Баналиева, доцент Балабанова, доцент Янков, доцент Сяров, доцент Трифонов, доцент Илиева, доцент Георгиев и много други наши учители, колеги и приятели. Все още можем да черпим от мъдростта на академик Василева, професор Гогучкова, на професор Златева, професор Чилова, професор Танев, професор Накова, професор Маждракова, професор Балабанов, доцент Пенчева, доцент Христова, доцент Алексиева, доцент Митов, доцент Наталия Петкова, доцент Контрова и още много колеги и приятели. Независимо дали работят в университетска болница или клиника, или в една от многото частни структури, офталмолозите на България полагат максимални усилия да се грижат за своите пациенти и да опазват очното здраве. В България има над 600 офталмолози и над 60 специализанти по очни болести. Всеки се стреми да бъде видим, да въвежда нови методи в своята ежедневна практика, да остави своя принос. Да работи съвместно с колегите си офталмолози и лекари от други специалности, с цел да осигури комплексна грижа за здравето и качеството на живот на пациентите. Екипът на офталмолога задължително включва специалисти по здравни грижи, а в последно време и медицински оптици, оптометристи и биоинженери. Това се налага от практиката на работа с високи технологии в специалността. У нас, с цел съхраняване на специфичните знания, в края на 19 век започва издаване на специализирана литература на български език. През последните години Управителният съвет на Българското дружество по офталмология пое инициативата да дигитализира предоставените от всеки архивни издания на български учебници и монографии, за да се запази тяхната антикварна стойност и да се предостави възможност за достъп до тези издания на всички офталмолози в страната.
Младите ни колеги са бъдещето на Българското дружество по офталмология. Целта на всички е да има непрекъснато обновяващ се потенциал за развитие на специалността. Свидетели сме на изключителни достижения на млади офталмолози и специализанти, за което те получават национални и международни награди. Традиционно за Българското дружество по офталмология е отбелязването на всеки принос към специалността, науката и колегията. Дружеството функционира като цялостен организъм, който пази традициите си и осигурява приемственост. Един от принципите на академик Пашев гласи: принцип на офталмоскопията. Първо, окото на наблюдателя става извор на светлина. Второ, лъчите се отразяват по същия път, по който влизат. Светлината има праволинеен ход. Това важи за офталмологията в широк смисъл на думата. Уникална специалност, комбинация от оптика, технология, фармация, генетика и специфични познания. Тя е цялостна грижа за най-ценното човешко сетиво – зрението. Българско дружество по офталмология. Богата традиция, силно настояще и вяра в бъдещето.